Новини и събития на живо, проверени факти, удобни функционалности. Свали обновеното приложение БНТ News. Представи си балансирано съчетание от тонизиращ чай, вкусни плодове и успокояващи билки, събрани в ново поколение студен чай. Fuse Tea. Завладяващ фюжън от вкусове, който създава усещане за спокойствие и почивка. Вълнуващо докосване, което събужда сетивата ти. Наслади се на новия Fuse Tea. Обожавам уикендите, в които дъщеря ми се фокусира върху семейството. А понякога даже и остава време да снима и растенията за блога ми. Баща й я нарича нашият фотогений. Оказа се, че тайната се крие в умната й камера, която хваща всеки детайл, дори и през нощта. Вземи Huawei P20 или P20 Pro с камера от Leica с изкуствен интелект. Говори, сърфирай и споделяй на воля своите смарт снимки с план Smart от Viva.com. Viva.com. Различни заедно. Пишеш в прекрасния Huawei Mediapad T2 таблет странни имена и чуваш от още по-прекрасната си колонка подарък Кукуриков. Трендафил Кукуриков. Що петлите кукурикът? Пише, че поздравявали слънцето. Доста огън много му поздрави на слънцето и на жегата. Така де таблет, план интернет и подарък колонка, всичко за 19,99 месец. I am time. I can rush and I can flow, but I never stop. So here I am. What are you going to do with me? Новини и събития на живо, проверени факти, удобни функционалности. Свали обновеното приложение БНТ News.